Здравейте на всички, добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа как да разберете дали вашият компютър е компрометиран. Какво значи компрометиран? Ако сте забелязали някакви напоследък странни неща да се случват с него, като забиване, загряване и така нататък, неща, които забелязах на моят компютър. Затова искам да ви покажа как да установите дали има някаква външна намеса и евентуално как да поправите бързо това нещо, защото това може да е причина на изтичане на данни, могат да ви бъдат откраднати акаунти и така нататък. Какво забелязах при моят компютър, което предполагам, че и при вас може да има такова нещо, затова е хубаво да го проверите. Стандартно при вход, когато натисна, компютърът ми изписваше по този начин. Това е моят профил и трябва да вкарам паролата и да влезна в компютъра. Но тук от лявата страна тези два профила ги нямаше. Те се появиха преди няколко дена, когато инсталирах едно приложение от външен източник. И изведнъж се показаха и тези профили, които за момента не смея да ги натисна и нищо не правя по тях. Но има друг вариант как може да влезнем и как да ги изчистим, защото нищо не ми говорят на мене в случая. Това е моя профил първия. Стандартно това са потребители, когато има повече от един потребител на компютъра, се прави потребителски акаунт и се поставя парола и всеки си влиза с неговата парола в компютъра. Но там е работа, че при мен компютъра се използва само от мен, а изведнъж се появиха още два акаунта, след като инсталирах това приложение, след което го деинсталирах, но вече имам два акаунта тук на компютъра. Затова в това видео ще ви покажа как да ги примахнете и как да контролирате и вие дали нямате намеса от външна страна на вашия компютър. И по този начин да предотвратите евентуална кражба на данни от вашия компютър. Сега ще си вкарам паролата и ще влезна вътре. И сега вече, след като сме вътре в компютъра си, трябва да отворим командния прозорец и да вкараме една команда, чрез която ще може да потвърдим присъствието на тези два акаунта и фактически оттам да може и да ги премахнем, защото за мен, както ви казах, това са чужди акаунти, които аз нямам представа как се инсталираха на компютърът ми. Както ви казах, компютърът се използва само от мен. Затова какво трябва да направим? Както във видеото в TikTok показах, трябва да натиснем бутонът Windows и бутонът R. Като, нека да увелича, тук ще ви напиша на екрана командата, която трябва да поставим в този прозорец, след което може да натиснете OK или бутона Enter и тук ще ви се отвори друг прозорец, в който потребителски акаунти. Тук ще ви се покажат всички акаунти, които присъстват на този компютър. Стандартно вашият акаунт трябва да срещу него да пише администратор. А тези два незнайни акаунта, които се появиха изведнъж след, както ви обясних, след инсталиране на едно приложение за снимане на екрана на компютъра, се появиха и тези два потребителски профила. Затова сега ще изпробваме да ги примахнем, като натиснем върху първия. И тук ви се осветява бутонът Премахни. Но преди да ги
пробвам да ги примахна, ще натисна на своя съд, за да видя какво ще изпише. Нищо, пише само потребителско име и това е. Така че ще премина към премахване и ще натисна примахни, защото според мен такива потребители, които не ги разпознавате, просто трябва по най-бързия начин да изчезнат и да бъдат изтрити от този компютър, за да сме сигурни, че нямат достъп до нашите данни. Затова натискам примахни и ето, излиза ви съобщение, избрахте да примахнете, като повече няма да може да използва този компютър. Сега ще натисна да и ето, както виждате, първия потребителски профил вече го няма. Сега ще маркирам и този и на него ще натисна примахни. Ето, повече няма да може да използва този компютър. Давам да и всичко е готово. Тук ще потвърда с ОК. Както виждате, останах само аз като администратор. Затова ви повтарям, ако ви се появят такива потребителски профили, начинът за премахване е този. Разбира се, ако нямате допълнително профили, на които сте дали разрешение да влизат в този компютър. Но ако само вие ползвате компютъра, трябва единствено да фигурирате вие като администратор. Сега натискам ОК и ще активирам на ново компютъра, стандартно както се пуска, за да видя дали все още се показват от лявата страна тези профили. И ето, вече сме готови. Рестартирах компютъра си. Сега пак ще натисна стандартно, за да влезна. И както виждате, вече тук от лявата страна няма повече профили, чужди и излишни, които ме притесняваха до момента, в който бяха изтрити. Затова, скъпи приятели, проверете си вашите компютри и ако забележите нещо притеснително от този род, веднага ги премахнете, защото това може да ви струва проблеми, изтичане на данни и в днешно време знаете, че по всякакъв начин хакерите се опитват да проникнат и в телефоните ни, и в компютрите, за да използват нашите лични данни и да ни изнудват по някакъв начин. Това беше от мен за днес. Ако видеото ви е било полезно, ударете по един лайк, коментирайте при вас дали имаше такива акаунти неразпознати, успяхте ли да ги изтриете и разбира се, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, като натиснете камбанката, за да не пропускате следващите интересни видеа, които предстоят. Чао и до нови срещи!